Днес играем The Last Leviathan. Игра, в която ще правим кораби. Ще разрушаваме кораби. И ще се впуснем в приключение, за да намерим последния левитан. Дами и господа, вече сме в игра в The Last Leviathan. И нека видим какво може да измайсторим. Та целта е да направим някакъв кораб, някаква лодка или нещо, което плава. Смятам, че това е добра начална точка и това ми прилича на лодка до някъде. И естествено трябва да добавим и нос. Това са всичките блокчета, които може да използваме сега. И може дори да сложим едно ето такова нещо, което не знам. Изглежда малко по-хидродинамично. Да, може би нещо такова. И даже имате завършец тези блокове, което е интересно. Окей, това би трябвало да свърши работа. Изглежда толкова смешно цялата концепция с тази лодчета. Да, сега трябва да имам и нос, може би така. И сега, перка. Нека сложим место тази. По-средната. Мисля, че най-малката няма да е достатъчна. Нека се спробваме със сед тази, която е посредата. И да се надяваме на чудо. Така, друго нещо, което можем да направим всъщност е да добавим още няколко блока. Да изглежда малко по-завършено това нещо. Може би е така. Или не, всъщност нека махнем тези блоковете тук. И да сложим едно уръдие. И се надявам това нещо да плава. Да, кое уръдие е удачен избор в случая? Може би ето това. Сега, моментът на истината. Дали това нещо ще плава? Окей, нека ме измислим мен. Та, нека го кръстим. Бегай. Защото когато го видите, ще искате да бегате. Ага. И това би трябвало да бъде всички сега. Би трябвало играта да ми разреши да го сложа на вода. И той естествено да потъне. Чудващо не потъна. Само че имаме малък проблем с платната. Може би са твърде големи за тази малка лодка. Или просто съм ги сложил на криво, което най-вероятно е. Така. Та сега. Окей, нека не слагаме платна, нека сложим още две уръдия. Така, ще сложим примерно ето тези. Въртеливите уръдия. И това представлява нашата лодка. Та, нека махнем всъщност това нещо и да си оставим нашия блок отдолу, е така. Съдна, че ще е по-добре. И... Добре. Това нещо гръмна. Кое по-точно гръмна? Самото уръдие или лад? Не знам, обаче нещо изгърмя. Така, явно не става с тези перки. Нека сложим две мънички перки, примерно ето тук. Това може би ще е по-добрия вариант. Така, нека сложим и два блока, ето така. Всъщност три. Не изглежда малко повече като лодка. И това е нашата плоскодънна лодка. Ще плава ли тя, е въпросът. Чудващо плава. И ако си държим скоростта, примерно е така на half, би трябвало да имаме някакъв контрол върху самото нещо. До някъде. Проблемът е, когато се обърна и пак гръмна. What? Явно когато се обръщаме, тогава гърмят коровите. Окей, време е за промяна в плана. Окей, това е втората стъпка към еволюцията, към един истински галеон. Това представлява нашето корабче и чудващо. То се представя чудващо добре. И тук има нещо. Я да видим сега, дали ще може да го взривим. О, не! Тама ще я да кажа, това е мина. Спавнене ми. И да спавнем това чудо. Което най-вероятно вече ще не попилей. О, то спавна точно нас. О, не, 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 не. Защо? Да, и вече почна да ме обстрелва. Окей, това е края за нашата малка лодчица. Това нещо е твърде силно. Сякаш. Това е някакъв катамаран сякаш. Нека се доближим. Оу, вече имам дупка в корпуса. Пробойна. Ами, аз май леко го...
пръснах. Сега, тъй като тази къщичка ето тук, това е най-уязвимото място на самия кораб, може да добавим няколко блока, за да я защитим. Например, ето така. И направим самия корпус една идея по-широк. По този начин би трябвало да имаме повече стабилност. Та, ето това представлява нашия кораб. И леко така го превърнах в параход. И ме е интересно дали това нещо ще плава. Ще плава изобщо. Би трябвало да плава. Уж, по принцип. Или не точно. Всъщност, до някъде плава. Мисля, че ще трябва промяна в плана, тъй като мисля, че самите платна не са насочени в правилната посока. Може би ако ги променя и ги насоча в другата посока, би трябвало да проработи тази цялостната концепция. Та, сега, дайки един дали номер ще стане и дали ще може да изложим нашия кораб да се движи напред с подобна конфигурация на платната. Окей, това нещо тук трябва да изчезне. И честно казвам, не мисля, че искам да го махам. Затова нека го обърнем просто на другата страна и да рискуваме. Така, сега време е да изпробваме нашия кораб дали се движи. О, да, този път се движи. Очудващо. Ами, супер. Ами, идеално. Само, че има един малък проблем. Отново не мисля, че платната са насочени в правилната посока. Тъй като вижте предните платна, на къде се раздуват. Вижте и големите квадратни платна. Те на къде се издуват. Сега, остана само един начин, който не сме пробвали да сложим платната. И то е следния. Да я сложим на тяхната страна, мисля, че. Не знам това дали ще проработи, но за сега ще изпробваме ето този начин и може би ето така. Нека ни как ще държи кораба по този начин. О, бой! Ще правим задно салото. Да, този път се държи доста по-добре, честно казано. Въпреки, че постоянно завива. Това най-вероятно е от ето това задното проблемно платно. Та ще направя като преди малко, ще го сложа ето така. И друго, което ще направя, ще махне тази малка перка, която би трябвало да ни издига носа. И оставим кораба така. И така, нека си спалнем мишена и ще пуснем този корабел. Оооо, защо си падна толкова близо до мен? Не, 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 не. Ами, ето тук, вече кораба ни беше тотално размазан. Така че, амено... О, той си обърна гърба. Те малките уредия просто правят така бъркотия. Вижте просто колко бързо му натручихме кораба. Вече няма платна, няма нищо. Няма даже и щитове, нито уредия. Защото тези по-малките неща, които са ключови за кораба, като платна, уредия и така нататък, се унищожават доста по-бързо с тези малките неща. Особено когато ги стреляме така. Така, започвам да се доближавам до него. И започвам да го обстрелвам. Той всъщност изглежда доста по-мъничък, отколкото на картинката преди малко. Оу! Уу, изглежда мъничък, докато не започне да стреля. Холи моли, това май не направи сериозни щети. Аз само разби самия пот. Значи нищо кой знае какво. Така. Да продължим с малките уредия. Те са много епични между другото. Защото са едни такива бързо стрелящи. Само не ми казвай, че се бия срещу това нещо, което е ето тук. Това нещо отпред. Сериозно ли? Аз мисля, че съм се спавнал нещо по-така трудно. А всъщност тук какво било. Окей, нямам против да го размажа. Или то мен. What? Стреля някакви огромни гюлета. Има някакви бъчеви, сериозно ли? Смисъл, аз ще се бия срещу нещо с бъчеви. Оооо,
това нещо с бъчви ми нанесе сериозни удари. И в момента нямам никакви уръдия. На изотзадето. Така че не може да си пазим изотзадето. Така. Та, ако обичаш, не ме блъскай, приятел. То в момента... средната ни мачта. Средната ни мачта е откачена и много е забита в трюма. И мисля, че ни пречи на самия кораб. Ами... имаме проблем. Имам проблем, че изобщо не може да се обърнем до там. Да го нацелим това нещо. Но, то са моди да при нас. Така че сега ще му разкажем играта. Оп, ето му е къщичката. Добре, ядрото. Нека го наречем ядрото, малко по-технично. Така, може най-после да се разпаднеш, нали? Вау, сериозно ли? Ясно защо не мога да завивам. Ясно защо не мога да завивам. Обо има... Обстрелват ни! От брега, сериозно ли? Они са силени ли? Сега ще им разкажем играта. Ага. Нека всъщност си оправим кораба. Или все още не можем, защото това нещо все още не е разрушено. Така, нека го разбием това нещо. Да. Това е то. Всяко ме надеж да стигна до дока. И какво може да направим сега? Ха, между другото. Нещо, което може да направим е да си добавим малко защита, малко брони. По самия кораб. Добавим малко щитове. Сложим някакво щита. Може да сложа щит само там ли? Сериозно? Окей, можем да нанеса. Те щитове изглеждат толкова абсурдно просто. И още малко броня. Ало в да броня. О, има и някакви шипове, някакви работи. Е толкова интересно. Нека всъщност видим какви оръжия има. Може да сложим нещо подобно на нашия кораб. Изглежда абсурдно, но все пак ще го сложа. И може би тук на носа. О, това нещо започва да изглежда брутално. И може би едно е такова нещо, ако мога да сложа отстрани. О, това е по-голямо от нашия кораб. Изглежда малко като катамаран. Нека ги сложим тези работи. Холи моли. Това ще стане брутално корабче. И... има и някакви още по-големи неща. That's what she said. И нека изпробваме и тях. Нека сложим едно такова. Едно такова? Да, нека сложим едно такова. Да видим дали това нещо изобщо те плава. Така като гледам, май няма да плава. Май няма да го бъде. Те работи разбрах, че се включат с 9. Ооо, като се въртят изгледа толкова яко. Да, това е нашия ветроход. Almighty ветроход, който може ли всъщност да го направим катамаран? Но искам да видя как ще изглеждат като катамаран. С тези от вас, които не знаят, катамаран е кораб, който има два изнесени корпуса. Нека видим дали изобщо ще плава. Носа му е доста тежичък, но сякаш плава. О да, определено плава. Между другото, сега осъзнах, че тези работи, които са отстрани, не вършат абсолютно никаква работа. Защото някой трябва да се качи на самия поплавник, че чак тогава тези работи да попаднат върху него. И... са малко безполезни. И май даже си руша кораба. Добре, нека го поправим това нещо и да сложим два пропър поплавника ето тук. Давай, ти можеш! Можеш да изплаваш, нали? Окей, доста трудно. Ови, това нещо не може да изплава. Мисля, че е твърде тежко с тези работи. Да, смятам да му помогнем с една идея по-силни пропелери. Ето тук отдолу. И един ето тук, и един ето тук. Сега, всичко би трябвало да бъде наред. Сложим един ето тук, един по-голям. И сега това нещо би трябвало да плава, макар и изкуствено. Би трябвало да плава все пак. Това е толкова тежко просто да го гледам как се мъчи да плава. И мисля, че тотално развалихме корабето. И нека ги махнем за тези работи, не мисля, че са от каквато и да е полза. Окей, дами и господа, време е за една финална битка. И това нещо, което виждате пред мен,
нещо се блъска. Не, хора. Нещо съм закачил. Малките пирания. Аз току-що забелязах, между другото, че нямам никакви уреди отпред. И това може да свърши много, много лошо. Защото се пуснах срещу този огромен галеон, който виждате отсреща. Или не, това не е галеон. Това беше степ-ъп на галеон. Тоест една идея по-силния кораб. Не знам, не съм наясно как се водят. Не съм наясно с имената на ветроходите, но съм наясно, че това нещо ще ни спука от бой, освен ако не се врежем и така в него. И не започнем да го ръфаме. Това е брутално, това е просто много, много тежка битка. Сещам как ще свърши вече. О, отделих му това, къщичката. О, това беше... Това... Давай. Сега ако мога да се обърна някак си и да почна да го пукам от другата страна, смятам, че чисто и просто ще успеем да го щупим. А, не! Ууу, тази саба, която има той, тя не се сипа, не! Окей, време да се намесим. А, това е толкова шумно! Не! Той ще ми разцепи кораба! Не! Не! Добре, мисля, че не беше много умна идея да се пускам срещу нещо, което е близо три пъти по-голямо от мен. Самия. О, мога да го обърна? Давай! Уау! Уау! Това беше брутална сцена на насилие. Сега, трябва да се прецеля ето тука и да почнем. Бой и още бой. Мамка му. Добре. Това не се получи никак добре. Все пак имам минимален шанс да мога да си угася пожара и да мога да го пробия. Не, това е нереално. Това нещо е три пъти по-голямо от мен. И в момента се намирам под него. И... поне успях да си угася пожара, което... не е никак зле. Не мога да разбера само кое удрям. Аха, чупя му това. Контролера. Ооо, откачихме му руля. Тя игра е наша. Определено. Само ако мога да се изкарам от неговия трюм. И ако мога да изплавам. Давай! О, идват и малките пирани, малките гадини. Не, това нещо му довърши просто. Имам само едно уредие, сериозно ли? Сериозно ли имам само едно уредие? Вау! Вау! Добре, мисля, че след малко игра ще приключи за нас. Просто положението е много тежко. Него падат щитове, падат работи. Може също си от мен да падат, не знам. Обаче... о, ето мога това нещо. Само трябва го стрелям. Играта е наша. Той всъщност има две такива или едното е гадната пирания. Не знам. Не мога да кажа. Това е нашата мачта, просто е там се рее. И това, си представите, че е при спокойно море. Не мога да се представя какво ще е при бурно и все пак го бихме. Значи малкото корабче е по-добро отколкото си мислех. Това е добре. Това доказва колко добър шипбилдър съм аз. Или не точно. Дами и господа, мисля това си добре всичко от днешния епизод. Ако той ви е харесал, знаете какво направите. Харесайте клипа, абонирайте се, ако не сте, за още The Last Leviathan. И с вас ще се видим следващия път. Чао!